Му съм глас. Сега записвам ли? Не. Ректа ще да. Че тук не знам ти камарата да започва. Помаля ще обмотал. Ух, майка ти ще Нали записал, я вижда. Записва, да. Добре. Всички знаят. Абе, майка ти ще Здрасте. О, яко да е, ряпта. Каза, няма платиш. Никой нали се чита ще го. Върти ги е брекът. Тя че гледай пак след тук. Самарянска цигари пуши. Реших мястото да обърна. Ще пушаме, нека тебе сърдец. Първи ден с как ли пи? Така 30 секундно излизане от гората. Първи ден имаше 50 лева изхарчи и сега на следващия ден пуша сърдец и вати лека. Янко е. Нали оня ден сърдецата много по-лека. Вау! Ако смислиш, че това ще замажеш проблем. Копа, ман! Не знам. Леко се разпочака. Дали бяха? Чай, че Майка. всичко ли падна, Гуми! Коме сочиш, бе? Гад мъртва. Не по-лапен. Дозваря ли вратата? Пълно, бе. Хора кафетата. Какво сме уже? Това яка музика, човек. Тумо. Вау! Бе, Ще моряк. Чакай, In the morning, girl, and the DJ playing a song. What you gonna do? What you gonna do? It's up in the morning now, and I'm trying to go home with you. What you gonna do? What you gonna do? Yeah. Wow! It's written all over your face, don't stop it. Just drop it, more like it's hot it. Kicking the door, the phone, put a drink on it and I came with the back. You would never talk to a lame like that. In my ear screaming how you got a name of that. Say my name You know I walk when I talk, when I sleep with the chrome, one squeezing you go. What I look like, not taking at least 3 to 6 women. Now we back to the bag, call it bag, cause only time can work me. In the morning, girl, and the DJ playing that song. What you gonna do? What you gonna do? In the morning, and I'm in your crew. What you gonna do? What you call it? Може да минем ръката, бе. По-скъп повече. Cause they jerk up and they committing suicide. This is for your mother, give a fuck. Spin your head back from what you want a video. Притук! Аре, паряки две. Да, бе. Ето тази колата возихме до сега. Може да стаеш. Значи от 10 часа отдолу там срещу. Това всичко е джато, бе. Така ще да се по средата някъде. Ако ти ще се обади рано, дължен помогиш за масата. Ама чакай, аз ще дойда, бе. Аз ще дойда, място съм на работа. Ще само Марианко тогава. Хубаво, добре, аз ще такова. Добре, айде. Айде, Ще чао. вас, нали? Ами, да, предполагам. Айде, знае. Чакай съм мрътно.